Много ми е интересно какво си ми купил. За кое какво съм ти купил? Как така за какво? Тази година завършвам. Имаш предвид за абитуренската ти? Да, ти сигурно даже не знаеш. Аз че не знам, ама човек, то не може подарък за всичко. Дай за Коледа, ти имаш 3 пъти имен ден, дай за рождения ден, за Говезни, Велик ден. Не може? Наистина ли няма да ми купиш нещо? То не е защото не искам да ти купя, а защото няма какво. Аз съм ти купил всичко вече. Ами ако помислиш малко, може да измислиш да ми купиш нещо иновативно, специално за повода. Телефона. Подаръци за абитуренска. Персонализирани подаръци. Мечки. Големи пукави подаръци. Персонализирани. И да пеят, да крещят. Хайде, знам, че е ден преди абитуренската, но просто не мога да се сдържа да не ти ги подаря. Един персонализиран и още по-малък персонализиран. Мале, много са сладки, дай много малко е картичка с парички, защото знам, че не ти стига. Супер, много са яки. Откъде ги намери? От бързиподаръци.com. И как ги откри? Ми не знам, по някаква причина телефона ми е пълен само с реклами от този сайт от няколко месеца. Странно. Все пак благодаря.